тъни в чужди вени. 5 века без църква, но с вяра. 5 века без държавност, но с духовност. 5 века до славното време на април 1876. Братя, вчера пристигна в село Неджепагар из Пловдив, който поиска да затворят няколко души заедно с мен. Като бях известен за вашето решение, станал в Оборишкото събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към Конака, който нападнахме и убихме Минджура с няколко съпти. Сега, когато ми пише това писмо, знамето се развява пред Конака, пушките гърмят, придружени от екът на черковните камбани. И юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Копривщица, 20 април 1876. Тодор Каблешки. На колене, любезни читатели, долушапките, напредения батак със своите развалени. Аз призовавам всичко, що е чисто българско, всичко честно и любящо своята родина, да присъствува с нас заедно на това българско светилище, на този жертвеник за нашата свобода, дето изляна кръвта на хиляди мъченици, светии, на стотина древни дечица, на безброй невинни моми и момци. Батак, славният и злочести Батак, дали ще да се намери българско сърце, което да не трепне от произнасянето само на твоето собствено име? Не вярвам. Ако в разстояние на 500 години е пламвала тук-там искра, която е показвала, че българинът живее и която е била за увеличение славата на българския народ, то твоето пепелище, разместено с костта на твоите жертви, заема първо място между тия събития. Благоговея пред твоето величие, ще благоговее историята. В основата на българския престол, на българската свобода, най-първо място ще да заемат не косите на безчувствения богаташ, не можете на светия владика и прочим, но крехките черепи на твоите едногодишни пеленачета, почернелите сини на твоята скромна черковица и училище, които са напоени с кръв чак по основата си, са много по-исторически, отколкото грамадните паметници. Батак, историческо място си ти. Всяко време ражда своите герои и героини. Така британците имат Будика, французите Жана Дарк, а ние имаме княгиня, българската княгиня. Райна, Райка или още по-точно Райкя, както са я наричали в родното и Панагюрище.